Здравейте, казвам се Радостина Йовкова и съм солист в хора на национален фолклорен ансамбъл Philip Kutev. Ето, че наближава Коледа, един от най-хубавите дни през годината, а всеки човек обича да получава подаръци. Предлагам на вашето внимание частица от мен и моя роден край. Край, изпълнен с мистика, традиции, обичаи, бит и култура. Албумът «Мистичен огън» е музикално пътуване и Странджа планина. Пътуване, което ще ви накара да се почувствате добре, напускайки забързаното ежедневие на 21 век. За предстоящата Коледа ще разполагате с един изключителен и докосващ сетивата подарък. Той може да бъде лично за вас или да го поднесете на ваши клиенти, партньори, близки и приятели. Мистичен огън е музикално преживяване с магията на планината и спомените за коледните семейни традиции. Цената на албума е 13 лева, но за първите 50, които го поръчат, съм приготвила специална изненада към всеки диск. Каква е тя, ще разберете, ако ми пишете на сайта, изписан на вашия екран. Пожелавам ви много здраве, любов и топлина с настъпващите празници – Коледа и Нова година!